Възлюбени в Господа, братя и сестри, чухте притчата за блудния син и нейното тълкование. Аз искам да използвам този момент, за да ви поздравя с нашия национален празник днес. Днес ние, българите, честваме своето освобождение. На този ден в Сан Стефано е подписан Сан-Стефанския мирен договор, при което нашата родина България след 5-вековно турско робство получава отново своята държавност и своята независимост. Но за да получим тази независимост и тази свобода през тези векове, много мъже, славни и жени са се борили за нея. Воеводи, хайдути, четници, революционери, апостоли, които са проливали кръвта си за освобождението на България от турско робство. И всички те са се надявали, че един ден България ще бъде освободена. И колкото повече минало времето и тегобата става все по-голема, надеждата на българския народ, че свободата ще дойде скоро и че свободата ще дойде от Русия, е хранила и подсилва духа на българина. И именно апостолите, които организирали априлското въстание, Бенковски, преди това революционните комитети на Левски, Волов, Хитов, Ботев със своята четвърт, всички те се надявали, че това въстание, ако и да не успее, защото какво може да направи само духа на българина със своята кремаклийка срещу организираната турска армия? Ние не сме имали армия. Ако не дойде някой да ни свободи, и те са очаквали, че този освободител ще бъде Русия. И наистина априлското въстание е жестоко потушено и тези жестокости оттеклят в цяла Европа. Но никой не се е трогнал. Нито англичани са се трогнали, нито французи са се трогнали, нито австро-унгарци са се трогнали от това какво се е случило в България. Единствено руския народ се е трогнал. И тогава в Русия започват призиви и искания от императора да помогне на българския народ за неговото освобождение. И император Александър Николаевич откликва и обявява война на Турция. Обявява руско-турска освободителна война. Всъщност, забележете, Русия никога не е водила завоевателни войни. Винаги освободителни. Винаги освобождавала своите братя по кръв. Руско-турска война се води за освобождението на България. Руснаците воюват с Турция, за да бъдем ние свободни. И над 200 000 мъже оставят тук кръвта си, проливат и костите си. Руски мъжици. Българската земя. Преминавайки Дунава, те се бият тук редом с българското опълчение, редом с българския възстанал народ. Бият се на Шипка, бият се на Стара Загора, Плевен, София, големите битки, където се дават много жертви и от двете страни. Където нашата кръв се слива с кръвта на руския войник и попива нашата земя.
за нашата свобода. Всъщност, Русия като православна държава, руския народ, руският император изпълнява своя божествен дълг да положат душата си за ближния. Защото кой е техният ближен и кой е нашия ближен? Както казва Евангелието, пита Господ, кой е твоя ближен? И законникът отговаря, този, който ти е сторил милост. Така че, кой е сторил на нас, българите, милост? Кой е сторил такава милост, че дори живота си да даде за нас? Той е нашия ближен. Днес аз искам да ви кажа, като българин, като православен християнин и като свещенослужител на Бога, Всевишни, аз благодаря на Русия и съм признателен на Русия и на руския народ за това, което те направиха за нашата родина. За това, че се притекоха и си положиха душата, живота, за да ни освободят. Това трябва всеки един българин да го пази и тачи в своето сърце. Не може да обичаме България, ако не обичаме Русия. Защото те са наши братя по кръв. Братя по вяра, православна. Братя по дух, който ни е даден в Светата Църква, Светия Дух. Са наши братя. Ние имаме общо историческо минало и нашето историческо минало е преплетено с Русия и с руския народ. Ние сме им дали писменост, богослужебни книги. Първия български митрополит след покръстването на Киевска Рус е Киприян български. Така че тези, които искат сега да погребат България, бих им припомнил думите на един славен войвода, капитан Петко Войвода, който казва, няма сопа, която да избие любовта на българина към Русия от неговото сърце.